Слушай внимателно. Вдигаме градуса, дигаме дрона. Жоро камерата и кралята трона. Камера екшън, той е човекът. Прави ги луди, Владе е века. От Венци поздрав оригинален. Стилът му е чиста, право брутален. Жоро Жамбаза, номер едно. Харманли знае всяко око. Венци го праща, дрона лети. Цялото семейство зад тях стои. Авела, Каягили, Таро и Венцис. Леско фамилия, няма компромис. Жоро е марка, Жоро е класа. Вдигаме то за него на маса. Венци и Таро, силна е връзката. Тук се работи само на бързата. От небето до земята поздрави летят. Най-добрите майстори тука се въртят. Оригинал от Венци дрона. За Жоро камера Харманли. Леско семейство, силата е тук. Фамилия Жорови, Харманли си знае майстора. Опаса, Жоро Жамбаза. Най-добрият Жоро камера Жамбаза. Венци дрона го поздравява, чест и слава той му дава. Авела, Каягили, Таро и Венцис. Фамилия Леско, няма вече спирачки. Таро, Венци, Леско, мощна е групата. За Жоро камерата, пълна е купата. Злато и диаманти за нашия човек. Жоро ще се помни от век на век. Снимай, Жоро, прави ги луди. Който те види, да се чуди. Кой е най-добрият в Харманли? Жоро! Кой е оригинала на Венци? Жоро!